Здравейте, хора! Днес сте с Стивън. Ще играем на FC. Както знаете от миналото клипче, отбора ми не беше чак толкова силен, но днеска направихме доста силен апдейт и си купихме Пеле, Сон, или както се казва, не ми пука, там за Кардин или ко беше. И ще играем игра да изпробваме всичките тях. Пеле снайпнах го на ефтина цена, защото иначе по принцип си е скъпичък, но го снайпнах на ефтина цена. Другите не съм ги снайпнал, защото това просто не ми се занимаваше. Ама, да. И сега се справя срещу по-силен играч, явно, с по-силен отбор. 9-4 сигурно е, не 9. Гасе, брат, има Зидан. Зизо има. Зизо! Значи нападението ми е от двама бразилци, един там, кореец ли как се казва, не знам кога. Шо играта са... Така, айде дай, Пеле, с неговия изумителен дрибъл! Пеле с изумителен дрибъл! Стреля! Отбелязва! Първи матч за Пеле и първи гол. Какъв хубав. Не беше много хубав, ама поне и гол. Пеле отбелязва и прави резултата 1-0 за нас. Пича сигурно сега ще почва да трайхарди, защото се ядоса. Аке стреля, но мисля, че не Куртуа, бате вратаря на Барселона. Тер Штеген спасява. Така. Аз ще почва да трайхарди. Аз не мога да стигна. Той Халанд, брат, по-бързо. Бате, виж къв тъп шут направи и беше гол, брат. Фаре, скифай си тъпия гол, братле. Ще направо да искам го гледам. Вижте, хора, той дори да удари ток, в смисъл пича хиперлеко. Удари ток, в смисъл с хиперлек шут да прави, брат, ти вкара. Пеле! Няма гол за Пеле. Добре. Това сега ще кросва, нали? Да няма. Така. Хора, ако искате още повече апгрейди, лайквайте и се абонирайте. Защото иначе такива големи, такива мощни подобрения в отбора няма да имат чак толкова често, ако не лайквате.
знам, че ми е слаб отбора на повечето е някакъв брат 9-5-9-6. Ама моето не е чак толкова силен, но става сега. За топ поне 200 може да достигнеш, ама трудно, защото все пак трябва да си добър играч, аз не съм. Аз просто си играя играта и имам силен отбор, ама... Не е силен, ама... Сега става. Пеле атакува! Пеле атакува! И отнема топката на Пеле и той не успява да отбележи, както видяхте. Пак паскът на Пеле. Пас на Пеле. Пауършут па Пеле. С пауършут отбелязва. С пауършут. Браво бе, Пеле, брат. И аз, че си го купих. Радвам се, че го снайпнах на доста ефтина цена. Маме, брат, как го снайпнах, не знам, ама това е най-доброто ми подобрение в целия ми отбор. Е най-скъпото ми до сега, по принцип, мисля. Крос се опитва да надбяга. Бразилски икони опитват... Не. Шах да кажа, че опитват бразилците комбо, ама не стана. Опа към Сом. Корееца паска на Крос. Опа. Туш. Сом! Уу! Засада. Мамка му, брат. Ну да. И ако искате да кача видео как след колко време, ако искате, абе нищо. Така, мале. Паун Крос. Ей, бате, исках пауършута, ама без да исках. Успънах, добре. И ви побеждаваме най-вече заради Пеле, защото той отбеляза 2 гола. Затова, да. Еми хора, явно ще приключва клипчето до тук.